Здравейте, приятели на Вкусно и полезно. Отдавна не съм се вясвала с клипче, но реших, че вече е време. Още повече, че съм на гости в село Байлово, при една моя приятелка, която ми е Дашка, между другото. С нея се запознахме, може да се каже, че Антони Уилям ни свърза, тъй като тя пишеше в едната група и аз и там по някакъв начин взехме да си пишем. После се срещнахме в Сливен, тя ме покани на гости и съм при нея на гости. И реших, аз още всъщност преди да тръгна за Байлово, имах така идея да сготвим нещо с нея и да направим клипче. И снощи вече реших какво да заснемем. А снощи тя ни показа ми едни питки, които направи. Те са с обесено брашно, но тя каза, че става много добре и с брашно от просо. И те са точно без глутен и са точно по рецептите на Антони. И сега тя ще ви разкаже по-подробно за самата рецепта. Айде, Кати, ти си. Благодаря ти, Кате. Ние в случая се оказваме в една кухня Кате на квадрат. Катета на квадрат, които ще готвят едни вкусни хлебчета. Между другото, първо да се представя, казвам се Катя Бакиева и съм в този режим благодарение на състояние, което получих преди 7 години вече. Състояние, през което минах през много предизвикателства, докато стигна до същността му, тъй като, както Антони казва, автоимунно заболяване, след поредица от грешни диагнози, лекарства, се получиха много нестандартни, много нежелани реакции и в един момент трябваше да взема просто живота си в ръце, да започна да чета и да се самообразувам по някакъв начин за това, което ми се случва, защото самото състояние беше в много лошо състояние, просто не бях никак добре в един момент. Започнах да чета, от 7 години чета само медицина като литература и чета и други книги, но много по-рядко, отколкото преди. Това е режима, който промени де-факто още на третия месец, даде един поглед, съвсем друг поглед върху моето състояние и този поглед беше много положителен, заради което всъщност останах. Но трябва да призная, че преди да започна самия режим, честно казано, за да го осъзная, ми трябваше почти година да чета само за режима, преди да се реша изобщо да започна да го прилагам, защото имаше доста неща, които не разбирах. Не разбирах синергията, комбинирането, цялостния режим някакси не ми беше достатъчно, не го разбирах. Така започнах, след като изчетах първо едната книга, след това останалите, изкупих си всичките книги, прочетох ги. Има една прекрасна група на Антони Уилям в Фейсбук, която е уникална група, безумно, да. Но тази, която е носителя Мейл, много, бих казала, много полезна, много ценна. През цялото време четях в групата всичко, което е споделяно. Много рядко си позволявах да задавам въпроси, защото тя е толкова добре направена. Просто има много информация в нея, която отговаря на много от въпросите, които са ми се въртяли в главата. Благодаря на тази група и на хората, които я поддържат, защото тя наистина е безценна за мене. Има доста преведени неща. Доста от хората от тия група, които създадаха, са и в моята група, така. Дано ни гледат и хора, благодаря ви безкрайно много, че го правите. Много помагате на хората. Не знам дали осъзнавате колко много ни помагате, но наистина тази група... Да благодарим на Антони, на духа първо. Да, благодарим и на него, но... То все пак той ме запозна, така че... Да, може да се каже. Благодарение на това всичко, което изчетох относно режима, успях да горе-долу да придобия някаква представа и в един момент преди година и половина се реших да започна самия режим. Първите 3 месеца след едно тежко състояние, в което пак се беше обострило състоянието ми, 3 месеца, които супер стриктно спазвах режима, дадоха просто невероятен резултат. Чак бях притеснена, че толкова хубави неща ми се случват, че
не вярвах, просто не вярвах. Това сякаш не се случваше с мен. Но е факт, и с днешна дата, година и половина по-късно, нещата стават все по-добре, по-добре при мен като състояние. Започнах режима плахо, но колкото и плахо, така и в един момент, след всеки следващ ден, след положителните резултати, все по-нахъсана се чувствах, все повече обнадеждена, все повече вяра имах, че нещата при мене се случат както трябва. И започнах и аз да следя групата на Катето. Вкусно и полезно, благодаря и на теб, че ги правиш и споделяш всичките рецепти, защото доста от рецептите съм пробвала и наистина са много вкусни. И си жива. Да, и съм жива. И здрава. Най-вече здрава. И бих казала, че ако ги нямаш тези групи, не знам дали щях да имам чак такава увереност да почна да готвя в това отношение. Аз като човек, като професия се занимавам с ресторантьорство и хотелиерство и съчетаването на храни и напитки е една от задачите ми, но тези храни, които нормалните хора, които ги наричат, се хранят, вече не са, нали, за моя режим. Мога да готвя някои неща, повечето неща, разбира се, но с този режим трябваше да се учите първа. Да не разпростирам много във времето, набързо да кажа какво ще правим днес. След търсене на... Много обичам тестени неща, много обичам хляб, може би всички го обичаме, не знам дали всички са като мен. В търсене на вкусната рецепта за хляб, за мен конкретно, ровейки се, пробвайки различни рецепти, между другото, май само хляба от леща не съм ти пробвала. Успях да открия една рецепта, която се наложи доста да я модифицирам. В интернет пространството я намерих. Трябваше да смена брашното, трябваше да смена яйцата, в случая, нали, трябваше да смена маята. Общо взето доста неща смених тази рецепта, но... То реално е станала съвсем различна рецепта. Да, може да се каже, но първият експеримент беше с... направих си собствено брашно от просо. Много обичам просо, киноа, изобщо много са ми вкусни. Първият път го направих с просо, но го направих под формата на хляб. Днес ще правим всъщност питки и те няма да са с просо. Избрахме да бъде с овесени ядки. Това беше втория експеримент с овесени ядки. Честно казано, повече ми хареса като вкус. Но пък просото дава един вкус като на пълнозърнен хляб и най-вероятно него ще го ползвам като когато ми се дояде пълнозърнен хляб. До сега бих казала, че поне 20 на души са пробвали двете рецепти. Имам предвид с хляба с просо и питките с овеса. До сега има много добри отзиви. Дори хората, които не са на моя режим, ги възприемат на първо четене, както се казва. Приемат се много добре. Аз лично съм вече влюбена в тях. Не знам, Катето снощи успя да ги опита. Но нямаше време да снимаме, така че след пристигането й, защото тя изглеждаше супер изморена. Трябваше да одобря рецептата. Дали става всъщност за твоя канал? Няма се излагаме тук. И даже сме запазили едната питка и след малко ще ви я покажа. Да. Съставките на хлебчетата имаме 400 грама брашно от овес. Аз ги меля на момента. 400 грама овесени ядки, 90 грама ленено семе. Между другото, за първи път ще пробвам с ленено семе. До сега винаги съм го пробвала с чия. И снощи беше с чия, затова искаме и да сравним двете питки, нали? Докато Катето е тук, използвам да пробва всичко, което правя. Така, всичко трябва да се дава месец-два, нали, за да е всичко, но... Определено. 90 грама са лененото семе, 3 чайни лъжички бакпулвер, в случая този е от тапиока, сол. Катето избра да направим питките с подправка като чубрица. Иначе, по принцип, без подправка оригиналната е рецепта, но така да се... Първата беше без, само първата беше без подправка, всичко останало, И 600 мл вода. Това са всички съставки. Между другото, трябва да кажа, че е супер бърза и лесна рецепта. Аз, между другото, ползвам
това е голямата чаша на булета. Бързо ми се смиват нещата, става за отрицателно време. Просто когато имам работа вкъщи, обикновено няма много време, затова това е варианта с булета ми на този етап. Започвам Аз съм с... асистент днес. Абсолютно. Започвам с... И както Катята обича рецептите и да са постоянно с грамажи. Така. Няма начин. Значи нищо няма да стане. Да. То ще събере ли 400 грама? Ние с нощи си направихме половин доза. Да. Нали, все пак ми беше и страх дали ще се получи. Аз смятам да ги смеля тези на Да. два пъти. Това е 300 грама, така че реално не може да се съберат. Наведнъж да се смелят 400 грама. Така, тук вече в тавичката, в купата е увесени цвятки с мление. Сега ще смелим и лененото семе. Лененото семе вече е смелено. Поставяме го при увесените ядки. И вече може да махнем и кантарчето. Ай се включа и аз ще сложа бак пулвера. Да. 3 чайни лъжички бак пулвер. 3 чайни лъжички бак пулвер. И с малко по-малко. Да. Има ли? Всъщност, казах ти, че е точно толкова, защото всеки път... с нощи го отворихме, така че с едно пакетче от този бак пулвер излиза доза и половина от тези. Да. Това е морска каменна сол, финно смляна. Морска каменна сол. Това е в случая, тук имаме една кафена лъжичка. Даже ми се струва, че... Супена беше по рецепта. Аз слагам доста по-малко сол. Да. Добре. Обикновено гледам както е по-малко сол да използвам. Съгласих се. Който иска, после може да сложи подправката, чубрицата, честно казано, май на око. Кой колкото желая, кой колкото каквито подправки обича. Аз чубрицата много обичам. Сложила обичам. и червено пеперче, но то пазило, че свършила червения пепер. Именно е само каен. Да. Не. Ще пропуснем червения пепер. Така, сега ще се опитам. Не знам дали на камерата ще се вижда. Това е сместа, готова. И сега само добавяме. Лъжица искаш ли да те Не. направя с ръка? Аз имам една много готина. Ето е водата. Ето имам една така готина бъркалка, с която си бъркам. Не е удобно на този плод, признавам си, но за да може да хванем всичко и като работа. Не просто малко си хапвала като дете и не си пораснала. Да, много. може да Иначе, се каже. Да. Може да се каже. Плота нищо му няма. Плота си е хубав, да. Аз се любовам от среща на слънцето, то след малко ще залезе. Винаги съм си мечтала, така докато готвя, да се зяпам навънка, слънцето да гледам. Тук между другото Доста ми е винаги залезите много. са страхотни. Да. Влюбих се в това място. Тъй. Да разбирам ли, че си дадеш пак? Как само покани, аз не отказвам на покани. Където ме поканят, веднага отивам. Просто ти благодаря за поканата, че я прие, защото мисля, че имаме доста неща, които може да споделяме. Между другото, трябва да покажа, че тестото стои много лепкаво, ако трябва да го обясна. Доста лепкаво стои и леко гъсто, не знам дали така се вижда. С нощ беше по-гъстичко сякаш. Не, то е благодарение на усвояването на увесените ядки, според мен, защото ето така, като се бъркате, просто то почва да се сгъстява. Иначе в някакъв увесените момент. ядки поемат от водата, да. Точно То така. все по-гъсто става. И тъй като сега имам помощни ръце, смятам, че по-бързо ще направим самите питки с катето. А и аз да бъркам вътре. Ще бъркаш. Аз ако съм, никога не би ги правила Ето, с сега ръка, с лъжичка просто ще слагам в тавата, но на нея и се занимава. Тя ходи си мокри искаш ли да пробваме и ръцете. с лъжички? Айде да Добре. пробваме. Съгласих се веднага. Все по-трудно ми става бъркането на тестото, което означава, че е почти готово. Все по-трудно, все по-гъсто става, така че ще ви се наложи леко да побъркате. Мисля, че ви отне няма една минута. Ето това е Туричката. Извинявай.
Ето така. Ето го тестото, не знам колко се вижда наистина. Вижда се. Да. Бе, тече си, де. Не е така като за... Ами не е съвсем гъсто, да, има... Малко като кексово стоя в момента, но нали знаете, обесените ядки колко повече стоят. Толкова повече поемат. Да, въпреки че сега пък, нали, като е с просо, то няма по същия начин да... Аз ще изпробвам рецептата в Сливен, като се прибера с просо. А тук не може да го Задължително. пробваме. Ето па само питки ли ще идем, нали сега нещо друго. Ето и мисля, айде ти пускай фурнат. Да. Значи, Ще пробваме, те и ще видим какво ще стане. Тъй като в тази кухня печката е полупрофесионална, за съжаление не е от най-силните, бих казала, защото в другата ни кухня печката е доста по-силна. Когато печете тези хлебчета, мисля, че ще трябва всеки сам да прецени, но когато са малки хлебчетата, обикновено отнема между 30 и 35 минути печене. Аз обикновено ги проверявам с клечка за зъби или до готовност, до суха клечка, нали. Предварително загрявам фурната, пече се на 180 градуса, нали, с предварително загрята фурна с вентилатор. Както ми взе функцията, ама тя защото с нощи ме гледаше, а днес ще ги прави, благодаря ти. Не искаш ли ти? Не се Тя дали ще ни стигне едната това? Ами, не знам. Те мъжете най-вероятно ще ги харесат. С нощи мисля, че ги опитаха, харесаха ги. Да, имам предвид, че не стигне ли... Самата това? Да, има още една. Аз съм по мързеливите и зато и предпочитам с лъжицата. Хоп-хоп, вече пак би трябвало да стане. Когато ги правя на топчета, Да, тя ходи да си мокри ръцете, защото естествено много залепва това. и въпреки това се случва също много бързо. За няколко няма да стигне. Чудесно. Заприличаха ме на еклери. Не съм правила с години еклери. Не знам защо ми се струва, че подправката не се вижда и може би сложих малко. Карай сега. За съжаление обаче сомелиерите хич не харесват чубрицата като подправка заради интензивността на вкуса и аромата. Така. А то е много хубаво да готвите с асистент, защото те носите с 4 ръце. И да, аз в момента едва ли не. И повзе едната тава. Да, и след малко ще сложим да се пече. Да, абсолютно. Супер. Хайде довърши ги, айде. Ето аз ще ви покажа и от нощи пуската. Да, може да... Да. Ето я. Сега ще видим, нали, как ще изглежда. Тази от тези, дето катето ги меси на ръка. Да. Малко заприличаха и на кефтенца, на някакви мини палачинги, но ще видим кой ще се опече. А тези имат доста по-хубава топчеста форма и са и супер мекички, като ги извадихме вчера от фурната, бяха твърди. И аз викам, бе, той пък каква питка ще стане, така имах леки съмнения. Между Но, другото... нали, тя ги задуши в една турбичка и после Не, първо ги стана- оставих леко да изтинат, защото да, те трябва да да изтиват. станат тиклави. И ето Да, като се отвори, вътре няма нищо тиклаво, много е добре. Хубави са питките. Нали, задължително искаме с просо да ги изпробвам. Да. с пресо, между другото... Чудни са, хем са на 25-6 часа, откакто са печени. Добре, не, няма да се въздържа. Тъй като един от пътите, в които ги правих, семейство Лечеви ни бяха на гости, те често ни посещават, че сме познати. Имаше разногласия в семейството. Жени хареса хляба от просо, а мастър Лечев хареса повече обесените питки.
Та, не знам кой е по-вкусен в случая. Ето. С хумус много ще вържи, но нямаме такъв. Не сме си приготвили, малко по-късно сме ще си го приготвили, направим. Питките отиват да се пекат. Пак ще повторя, около 30-35 минути на 180 градуса, предварително загрята фурна с вентилатор. Айде, след малко ще видим готовите питки. Абсолютно. Ние сме вече готови с питките. Ето ги. Нали? И сега ще ви покажа днешните. Ето ги също са много добри. И това е от вчера. Сега разликата е в формата. Нали? Тези са си по-пухкави стоят. Наистина, тези малко по-такива, как да го кажа, пръхкави, Да, може да се каже. по-ръбести. Тези са така. Така че ако не ви мързи, нали, може да направите такива Когато имате питки, време. да, с ръка, но Катя вчера като я гледах, тя много постоянно си ги в вода си ги държеше, за да ги оформи, да ни лепнат по ръката. И те се стояха мокрички, като ги оформи. И ги пече 30 минути, докато тези, нали, аз ги нашлопах с лъжицата, станаха по-плоски и точно за 25 минути ги пекахме, после ги задушихме малко и сега са много хубави. Това е, благодаря ви много, ето сега и Катята да се включи. Аз ще ям в това време, тя да ви каже нещо в заключение. И пък намери кога да идеш. Хайде кажи нещо на хората. Извинявам се, просто трябваше да преглътна. Питките, този път, когато са по-плоски, сякаш по-бързо се изпекаха. Имам предвид, че отне много по-малко време. Може би идеята на катото с лъжичката ще работи повече, когато ни трябва по-бързо да се изпекат. Но определено и е по-мързеливия вариант, да, по-бързия. Определено по-бързо се изпекоха от тези, които аз оформям на топчета. Тези топчета, да, ползвам вода, защото самото тесто оставаше лепкаво. И това, че остават самите топчета мокри, между другото, не би трябвало да ви притеснява, защото фурната с вентилатора достатъчно добре се справя с тях. Този вариант, който е от вчера, няма... Просто си се изпича по абсолютно същия начин, като тези. Видях, че няма разлика от това, което съм правила до момента. Трябва да кажа, че ги правя вече почти месец горе-долу вече ги правя тези. Много ми харесват. Искрено се надявам да ги пробвате. Искрено се надявам да ви хареса толкова, колкото на мен ми харесват. Обещавам, че когато намеря такива бързи и лесни рецепти, защото тази се оказа една от тях, ще споделям с Катето, тя може да прави видеята, защото аз вкъщи нямам техниката, която тя разполага в момента. Тя не е толкова, нали? Да. Но мисля, че това е една страхотна алтернатива за храна за изпът, когато не сте вкъщи, когато сте командировка или пътувания, или... Мисля, че е добър вариант за изпът. Това, което трябва да споделя е, че за сега тази доза е оцелявала 4 дни при мене и вкъщи с мъжа ми. Не знам колко време ще издържат. Съхранявам ги първо, след като ги извадя от печката, леко ги оставям 10, след това ги оставям в найлонов плик, в който леко да се задушат, за да омекнат, след това ги изваждам. Обикновено ги държа на плота първия ден, след това ги слагам в хладилник. За сега не са оцелявали повече от 4 дена, не знам колко издържат, дали издържат повече от 4 дена и ако издържат колко. Така че това е рецепта, която може да я направите и наполовина. Ние снощи направихме тази рецепта, само че с чията, нали, половин доза и пак не останаха. Така че много благодаря на Катето, че направихме това видео, тая рецепта. Тая рецепта там я докарахме, че все едно не знам нещо супер сложно. Приготвихме, а се оказаха и ни прости питки, но да. Надявам се, че се забавлявали с видеото. Определено. Благодаря ви отново и до нови срещи. Чао! Хайде, готови сме. Аз сега вече мога да хапам, нали? Да.
Но виж сега между чията и лененото никога разлика няма. Първо, че няма разлика. Между другото, в аромат, нали, от наша професионална гледна точка, На външен вид са сложни. на външен вид трябва да ти кажа, че са достатъчно атрактивни. Аз как би ги описала като, нали, Да, все да. едно, че съм на работа. Би ги описала така, че на външен вид са достатъчно примамващи да ги вземеш, защото Твоите са имат нестандартни. повече такъв вид, да. Да, но това Повече стандартно като се пичка. очаква, докато това има по-нестандартен външен вид. Изглеждат недостатъчно изпечени, а всъщност не е така. Но аромата им е, между другото, много подканващ. И аз, честно казано, този аромат бих го определила като на пълнозърнестия хляб, който съм яла преди години. В вкуса обаче нещата стоят, мисля, че е доста засищащо. Аз, примерно, не мога да изям на едно хранене повече от 2-3 питки, почти не мога да изям. Но хубавото е, че дори 2 питки ме засищат, което означава, че ако хората не хапват много хляб, което означава, че по-скоро може би тази рецепта би била удачна да е на половин доза на това. Да. И ще могат да се съхранят за по-дълго време, но е достатъчно плътна. Но за път е много добре. Да, но тази доза е много дори и за път. Аз винаги като тръгна някъде си нося храната. Да, и аз. Особено и сега на руските езера, на такива организирани, където сме с автобус. Чудесно. И винаги си нося храната, защото ето ние отидахме на Боровец. Там спахме. Ако продължа, няма да вечерам, ми се струва. Но, знаеш ли, мисля, че и това с хумус, дори с някакъв тахан, дори Да, с... с всичко ще стане. Абсолютно всичко би се... Нали с супичка сега, примерно една крем супа. Да, Са идеални. също. Би било чудесно като вариант. Ти виж, могат да се режа да сложиш по една шунка вътре. Не. Чак такива подробности няма Изненадахте. нямам желание, честно казвам. Но ми харесва, дори и този вариант с лъжичката ми харесва като идея. И лененото семе наистина не се Никаква разлика. различава, Да. което е много готино и ми харесва.